Има ли грешка, която България би могла да избегне по пътя към еврото? Не го правете. Просто не дейте. Това е синоним на лудост. Какъв е смисълът? Преди години ме поканиха от БНБ. Дойдох в София, изнесох реч. Казах, не го правете. Мисля, че добрите хора в Централната ви банка разбират. Какво ще спечелите от еврото? Не плащате такси при превалутиране. Може малко да паднат лихвите, малко, не много. Ще намалеят разходите на транзакции, лихви, обслужване на заеми, но какво ще загубите? Изведнъж властите ви ще поемат отговорност за всякакви банкови кризи. Не можете да печатате пари, ще ходите с подвита опашка да молите Франкфурт и Брюксел, както ние през 2010-та. Те няма да ви помогнат безплатно. Ще загубите суверенитет и най-важното, не можете да обезценявате. Ама ние сега не можем, защото имаме валутен борд. Да, но можете да махнете борда. Това е ваш избор. Наричате се еврофил. Еврофилът не трябва ли да брани еврото? Прощавайте, но бъркате много. Не ме интересува еврото. Той е инструмент. Интересуват ме европейците. Безобразна е идеята да правим саможертви за еврото. Все едно да имаш чук и да си жертваш децата за чука. Това е лудост.